Покривът на операта в Русе изгоря при пожар преди близо две години. Беше направена временна конструкция, като в момента тече демонтаж на тези елементи, обясни директора на операта Пламен Бейков. В следващата седмица предстои постоянния покрив, елементите от него да бъдат докарани до сглобени от страни до операта и с кран качени, поставени, монтирани на самото покривно място над сцената и да започне покриването на самата сцена. Плана така подрежда нещата, че би трябвало до края на месец юни покрива да бъде готов. Вероятно ще останат вече довършителни отново вътрешни по-малки работи по уплътнения, изолации и такива неща. Предстоят още два етапа от мащабния ремонт в Русенската опера след големия пожар през юли 2020. Единият етап е укрепване на сградата отстрани, което има готов проект. Той трябва да се доразшири и да се завърши започналото преди повече от 10 години укрепване на сградата. И другото, което е по-важно, за да можем да влезем вътре и да започнем да работим, това е ремонта на самата сцена отвътре и най-вече възстановяването и поставянето на нова механизация на сценична техника, каквато в момента тя е унищожена от пожара. За целта държавата отпусна 3 милиона и 600 хиляди лева. Когато покрива на сцената беше опожарен, ние всички, които работим тук, намираме утеха в това, че тази беда, това бедствие поне ще доведе до усъвременяване на сцената и нейното задължително реконструиране и подобряване в техническо отношение. В момента тече обществена поръчка за проектиране. Който е спечели, след това ще състави условията за обществена поръчка за изпълнение. От ръководството на операта се надяват до края на годината да започнат конкретни дейности по вътрешния ремонт на сградата.